Марина Дорунда. Звездичката на Азербайджан, която също е сред претендентите обикновено за място на подиума, особено когато лавиците си допускат грешки. Ами другите трябва да са готови и да се възползват от този си шанс и да покажат най-доброто състезание, който успее да покаже съчетанията си. Много интересен елемент и труден. Тук имаше леко добутване с петата и последната част на пирата не се зачита. Този елемент е одобрен от съдиите за оригиналност за тази година на Марина и носи на 40. Много добро изпълнение на Марина. Може би, знаете, уважаеми зрители, но да ви припомня, всъщност Марина Дорунда е украинка. Да. По рождение, по происход и началото на първите си стъпки.